нерегламентиран багаж, на който има знак радиоактивен. Полицейски екип е тук, лицата са задържани. Моля да изпратите екипи ваши. Демонстрацията, свързана с незаконен превоз на радиоактивен източник, се разигра на старото летище в Кърджали. В учението участваха силите на сектор специализирани оперативни дейности, пожарникари от Пловдив и Кърджали, както и спешни медици. Целта на днешното пожаротактическо учение е да проиграеме процедура за действие при установяване на преместване, превозване на ядрен материал, радиоактивни вещества и, разбира се, инцидент с безстопанствен източник. Органите на реда демонстрираха проверка по сигнал на съмнителен автомобил, обиск и откриване на пакет с радиоактивно вещество. След съответните замервания се установява, че дозата на амбиентния еквивалент дозов е повече от 3 пъти, а това е основание да задействаме процедурата. Следват радиационно измерване и разузнаване, радиометрично обследване, обособяване на зони за сигурност и контролиран достъп. Един такъв процес, една такава процедура приключва с изземване на това радиоактивно вещество или ядрен материал. Звеното, което извършва това, това е държавно предприятие радиоактивни отпадъци. Негов ангажимент е, те са експертите, които извършват точно това, имат си специализиран превоз за това. Учения като това са от особена важност, тъй като в страната през последните няколко години са установени 3-4 случая на намиране на радиоактивни вещества.